За нас решенията на Народното събрание имат смисъл тогава, когато изразяват волята на суверена. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава оставка. Благодаря ви. 5 часа не мога да се съглася с това ваше твърдение. Такава е ситуацията в момента тук. Най-важното нещо, за което сме тук е, че половината население на държавата се изнесе само и единствено заради тия хора, които са. Искаме да си останем в България. Единственият начин да си останем в България, да спасим България. И това ще се случи. А ако не днеска, утре ще се случи. Радиоактив спрей, да се разкарват хората, да се слагат пропускателни пунктове, да се създава паника и агресия в тълпата.